Добро утро тук от плажа, където съм решил днес да се опържа с вчерашните големи хищни попчета лихмуси, обаче реших да покажа риболов на кефалови риби, елари и кефал, платерина. Обаче тук няма в момента риба. Казаха, тая седмица много слабо не дава риба. Но най-в общи думи да кажа, въдицата, то малко като сладководен риболов. Хвърля се на дъно с две куки, с корпчета, които леко повдигат червия. Тук са лови на морски червей и са хвърля на дъно. Както виждате, даже има сложени звънчета, защото самите хора, тук е много топло, вие ще видите и в клипа с пърженето, много пече и направо човек изгаря. Ето е въдицата, тя не е от най-тънките, не е нужно, защото като се засече рибата да може да се извади и звънче. Обаче няма удар. Няма как една елария да покажем, за съжаление. Но няма как. Това ето човека хвърли. Хвърля се доста навътре и вече на пясъка еларията минава. И ако види червечето, калве. Ако не го види, минава и заминава. И така, движение на рибите, която види, която хапне, се хваща и после тук внимателно се вади, защото виждате как стръмно е самите камъни. От тук, ако се чукне рибата в камъка и удря се и пада, откача се някой път, зависи как е хваната. Не са лови на много едри куки. Куките мисля, че са 7-8 номер. Кой номер са куките? 8 номер, каза човека, да. Да. Обаче на тях може да вадиш и много едро. Само да клъвни. Ама есента, нали есента? Да. Ей, той рибаре, той ма гледа, вика, днес какво ще им правиш към пържена кая. И така, това е риболова на кефаловите риби, морските. Тук е до късмет, значи. Когато има, хваща се. Когато няма и да чакаш цял ден, просто няма. Но това е риболова. Важното е, че все пак се намира и някой сенчица тук, да застане човек под нея, защото още рано-рано слънцето обаче напича. А да видим аз какво ще направя с моите пържени лихмуси, че няма място за паркиране. Оказа се, че сезона е в пълна сила. Аз си мисля, че още няма да има хора, но не е така. Не е така. Пълно е с хора. Това е риболова на елария, който обаче в момента е в затишие. Насладете се на хубавата гледка, приятели. Усетете йода, който духа от морето. Има хора, сутрин рано стават, идват, дишат йодни пари, много са полезни и въобще самата разходка край морето действа успокояващо, релаксиращо и е и хладно. Сега вече след 8:30-9 става ужас, става много топло и под чадърите пак е топло. И тъй като гледам днеска, пак няма морско време, бриз въобще не се усеща, дано по-късно да започне леко да духа, то пък за мен не е хубаво, защото почва да прави шум. Но каквото такова, никой не знае. Природа. Чао. Здравейте, приятели! Намираме се на морето тук, близо до камъните, до вълните, където после да пържа вчерашната кая, вчерашния едър лихмус. Аз започнах, защото малко тук условията бяха по-особени. Не можах да намеря своето място, нямаше място за паркиране и се наложи да импровизирам, ама пак близо съм до плажа, ама там неудобно. Много деца, много хора. Каята вчера, едрия лихмус, съм го увалял в брашно и сол и е готов за пържене. Просто така се случи, че първата тарелка, първите риби не можах да ги снимам. Снимах, ма се получи така малко. Много автомобили паркират, деца додаха да гледат какво прави. Се получи неудобно. Направих си малко сос чесън в каланчето, така го щуках. Ето, даже още има, ама... Нали ви казвам, дойдаха тук 20 деца и става неудобно. Послеха да идват, какво става, как, какво, що? И
нямаше как и се наложи да приключа. Едни следе, при за рибата много вкусно, много сладко. С оцетец може и балсамов, дивисилче и чесънч. Супер става. Така, оказа се, че съм си забравял щипките и сега трябва да импровизирам и тъй рибата някак си да я сложа. Бавно става, защото на барбекюто запушва малко и бавно, ама става. О, ние ще ги бучваме и тъй. А така. Гледайте, приятели, какво става. Пържен лихмус, най-хубавото. И че ги сервираме така. След малко отивам на плажа, супер. Абе, уж всичко помня, накрая едно нещо забравям. Така. Тото е по-хубо стана, че поне мога да покажа. Много бавно иначе. Много бавно на барбекюто. Гледайте какви риби, приятели. Супер вкус. Направо еликсир. Желая ви и ви така да се опършите някога, ако имате възможност. Голям кеф е. Ама не си забравяйте щипките, защото не става. Гледай какво става. Направо, супер, супер. Чакай да сложим тези. Има рибари лърджи. Не знам, фащат ли, какво фащат. Вода стана направо, целия вода. Даже ще се преоблека малко. Страшна жега, приятели. Какво да ви кажа? Идвайте рано, защото иначе кофти. Аз дали се виждам тук, какво се вижда? Въобще не знам. А, май се вижда хубаво, а? Дало? Не съм се намазал, ще изгоря, зато и облякнах тази рубашка. Сега, с лимонец малко. Тъй, дали се вижда да му се не вижда? Много ми пече, аз съм обратно на слънцето и там нищо не виждам. Лимонеца и малко от този дресинг, как се казва, става супер, приятели. Гледайте, какво се казва. Пуши, пуши. А, вижда ли се тъй? Как се вижда, не знам, значи. Много лошо, без оператор, много сложна работата. Много красиво нещо. Супер храна. Направете си, няма да съжалявате. Един път обаче ще усетите душата тук на морето, на хубавия аромат от морските вълни, на водорасли мирише, на йод, още и рано. Голяма работа е. Всякът се опържат и другите, отивам да се изкъпя. Аз направо изгорях. Днеска го дават най-топлия ден. Хубаво става на барбекюто, става, нали, обаче ето че бавно. Бавно, пък иначе се опържва по-хубаво рибата, става още по-вкусна. Няма как. Тая риба не може по друг начин да се готви. Единствено и само пържена. Има още една рецепта, може с кисело мляко така отгоре. Аз забравих как беше една готвачка стара ми го каза, ама на мен много не ми вдъхна доверие. Риба с кисело мляко.
Тя каза, хубаво става, като изстини рибата, тогава се залива и тъй се сервира. Студена риба. Обаче не съм пробвал. Аз предпочитам топла риба, хубава топличка, ама под чадър сега да застанеш, да се окъпиш и да излезеш и да си хапнеш. Върху масичката, ако нямате масичка, вземете от зеленчуковите магазини една щайгичка. Те ги фърлят. Искайте също като масичка става много готино, кашонче, чисто, една покривчица отгоре върху пясъка и става мле. Няма смисъл да правите специално масочки и така нататък. Казвам ви го. Може с подръчни материали да се прави. И тогава е даже по-хубаво и по-вкусно става. Ще пробвам аз, то няма как да стане. Малко пуши. Пуши, да, е пуши. Значи трябва да се изчака 5 минути. Сложа малко лимон. Добре, добре. Елексир, приятели. Елексир. С лимонеца, ай с ето и нещо много вършисто. Ете с чесънче. Супер! Много вкусно. Направо супер. Нямам думи. Обаче е много топло. Няма сянка. Ето е проблема. Няма сянка. Няма и как се сложи чадър тук в тези камери. Много неудобно. Трябва да дойде 6 по 7, като няма никой. Ама толкова срано пък идва ли се? Ти нещо сега за обед е хубаво да го направи, не за закуска. Тази година хубаво време дава. Няма ветрове за сега. После кой знае какво ще стане? Края на юли, маля мила. Утрибава вълна 4. То и август става, ама някой път зависи. Юли е хубав, обаче е много топъл. Август побива. Приятели, това е, рибата се изпържи. Доволен съм, че стана. Аз малко се съмнях, защото на барбекю да се пържи е малко по-различно. Обаче, както виждате, се получи. Чудна риба. Малко условията са по-обикновени, няма какво се прави. Точно, супер! Обаче тук ще ги ставам, защото гори. Е, много топло. Как се бухна сега в морето? Ама не наведнъж. Са на мокре първо и така, шоково, не е хубаво. Той дето го дават, то си е бух, не е хубаво. Тялото се шокира. Млад човек издържа, обаче някой ден така може да се получи проблем, като пресече студената вода, защото тя топла, ама не е колкото тялото. И се получава един шок. Така, приключих с пърженето, той има да се пържи още 2 кила риба, ама няма как. На всички, които ме гледаха, да са живи и здрави, благодаря и че бяхте с мен. Надявам се да сте усетили вкуса и аромата на морето и на рибата. Се радвам много.
Ето и вие да имате възможност да се опържете рибка или да си поръчате някъде, пак си ви хареса. Тук има много заведения по Черноморието, има, сега има риба, може да се намери. Купуват заведенията, пържат, готвят, пекат, дават. Може да си поръчате една порция да хапнете пържени попчета. Наистина много вкусни са, особено тези хищните. Това е лихмус, не е пясъчно попче, не е каменно. Ей такава оста, лапа, цели сафриди излизат вътре. Голям хищник, а хищника е в много вкусна риба, сладка. Това е, приятели, абонирайте се за канала, бъдете здрави. Аз стигам да се окъпя, защото наистина много ма напичи. И нямам сянка. Чао! Птичките се чуват. Да покажа е така един общ поглед само. Хотел Черно море се вижда отдалечината. И тук горе е навила. Ето мястото, на което се намирам. И където готвих. Няма как, приятели, сам съм, не става. Трудна работа, ама това е положението. Не може. Важното е, че се получи. Аз съм доволен. Довиждане.